и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите на Шуменска община. И да работя за тяхното благосъстояние. Заклех се. Професор Христо Христов встъпи официално в длъжност като кмет на община Шумен за следващите 4 години. Той благодари за доверието и пожела успешен мандат и получи кметската огърлица и ключа на града от предшественика си Любомир Христов. Доверието, което ми беше дадено, е най-ценното нещо, което получих на този местен вод. И това ме задължава да го оправдая. В тази връзка няма да забравя нито един проблем, нито една добра идея, която ми беше дадена. Професор Христов не разкри екипа, с който ще работи, но заяви, че се предвиждат промени в структурата на администрацията. В момента все още текат преговорите с политическите сили, които се явяват коалиционни партньори. Докато не приключат преговорите с тях, няма да бъде обявена екипа, с който ще работя. Досегашният кмет на Шумен Любомир Христов благодари на екипа си и подчерта, че управлението е голяма отговорност. Загърбете личното си его и партийно и работете за Шумен, за нашият град. Първата сесия на Общинският съвет бе водена от областният управител, който пък предаде временното председателстване на най-възрастният съветник Николай Калев. След проведеното гласуване за председател на местният парламент с 28 гласа в подкрепа бе избрана Асия Спарухова, която и досега заемаше поста. Надявам се през следващите 4 години да работим с разум, в диалог и с уважение към община Шумен и нейните жители, надграждайки постигнатото до момента. Новият общински съвет на Шумен е съставен от 8 политически формации и един независим съветник.